Следващото упражнение, което ще направим е за задно бедро. Машина, която да го изолира. Съответно, настрояваме си машината, така че да ни се пада точно в, надявам се да се вижда, в тази област. Не долу на ахилеса, една идея по-нагоре. Около половин педия над ахилеса, който. Заемаме си позиция. Лягаме си, почти всеки фитнес има такъв уред, така че няма да е трудно да намерите. И от тук само сгъваме назад. Гледаме да ни удриме машината при пускане и пускаме бавно. Сгъваме, задържаме една секунда и отпускаме за 3. Много е важно при изпълнение на самото упражнение да не се надигаме от уреда, да стоим плътно легнали на него, като това изолирано упражнение не е много ставно, изолира максимално задното бедро при изпълнението му.